преподобни Симеон, заради Христа Юродив и неговият сподвижник Йоан. Преподобни Симеон и сподвижникът му Йоан били родом от Едеса. На 30 годишна възраст ходили в Йерусалим и се поклонили на животворния кръст Господен. Пожелали да видят манастира на преподобни Герасим при река Йордан. Тук те приели монашество от игумена Никон и след една година с благословение на игумена се оттеглили на пустинен живот към река Йордан. Там, където реката се влива в Мъртво море, те намерили килия и градина при нея и останали след смъртта на някой старец. Като се помолили и поблагодарили на Бога, те се заселили тук и служили Богу в молитва, пост и пустинни трудове. Симеон напуснал килията, ходил в Йерусалим и започнал да се подвизава в Едеса като юродив заради Христа. Правил се на малоумен, за да прикрива своята светост, благодатни дарования и чудеса. Получил дар на пророчество и чудеса и показал пример на пълно самоотречение и любов към Бога и ближните. Умрял около 590 година. Йоан преживял в килията до самата си смърт около 592 година.